брате, мирно, оставете момичката на мира. Айде, тръгни си тук, бе. Магара, не знам. Пих тук бабата седна. Ако вземам тавасокалото, бе удрам с него и няма да се женат. Така сте закачили момичката тук. Идейте, баба, що ке ви даде сега. Ако седете мирни, ке ви каже баба една приказка. Сакате ли? Да. Да видим сега коя приказка не съм ви я кажала. Аха. Тая сигурно не я знаете, не съм ви я кажала. На мен ми я кажа моя дедо Георги. Татко на майка беше. От старо койнаерно беше. Се бил некой Стоян. Бил слуга на некой Ага, дойден от Турция. Ама Ага така умрел, Стоян останал без работа. Арно, ама викнали го да оде войник. И деца направили го Стоян войник и пратили го право на границата. На границата, ама на границата на Чифлико на некой бек. Оти тогава не постояли сегашните граници. Тогава имали кули за наблюдоване на повече места, заради безбедност на имото и на околиента. Ама там имало един старешина, що му командувал на Стоян. Взем баба още. Днеска заплата, утре заплата, а Стоян имал много деца дома. Взем баба. Па не му стигали на човеко паричките. И се мислил, шо да правя. И решил да му се пожаля на старешината. И като дойдел старешината на обиколка да го виде как е, кажал Стоян, шо му омаката? Ня. Още ли бал? Я да финиш. Паче. Добър ден! Добър ден, господин старшина. От всяка опрачка свирал не би, бе. И аз съм сведок за това, господин старшина. От мене свирка не бива. Ама знам па от кое дърво свирол бива. А от кое па дърво възтагарка бива. Море бистър ми ставаш. Я. Гледам очите 4 ти играят. Ама може па не си управо. Може па от тебе свиролки биде? Как? Ама първо да видиме за войник дали та биве. Яс ли? Я. Ка ти е името? Стоян. Георгин Стоян. Пожена ми Георгия. Стояне, веке нема да те викат така. Тук не е тя викат по тебе. Много важен човек ки станеш. Кой аз? Да, утре те чекам на караулта да дойш. Кито, още събайле. Изгря слънцето, там съм. Да дойш. На човек ки ма викат Стоян, не на Георгия, токо Георги ки я викат постоянно. Така. Така де. Кито, утре, траче. Утре, господин старшина, събайле, изгря слънцето, там съм на караулта. Да дойш. Ки дойдам, траче. Кърти. Георгио! Георгио! Мале, шо се раздарал, бе? Ушините ми ги тупна. Тъпанчиинта, готови ми се? Георгио, знаеш каква радостта вести носа, Георгио. Кърти. Очите на цукукора, знаеш каква радост ти носам. Ай да чувам каква радостна вест. Шо ки ми кажеш? Нищо нема да ми кажеш. Лепче, ако ми донесеш, тогава иска да ми се окукорят очите. Веке няма да видиш сиромашка, ке бидеш чурбаджик. От утре, ке ом на работа, ке бидам джандар, войник, чувар. Ти отека не знаеш да държиш, пушка ке държиш. Ти не си киряй да нема късди суи са, ке одам утре са бали, па ке видиш.
Ай, ке видиме. Да не трябва да те скорнувам. Ай, изгрия слънцето, отма право. Стояне! Стануви! Върви на работа! Ке видиме, айде. Тикър. Тикър. Полека, бе, полека, неко сърце ки те стрефе. И аз идам да те обиколям, а ти шо се оплашил? Не сплашим аз, господин старшина. От човек се плашим. Колко аз си им прекарнал в живота, ама така некак от тази маглата не можех да те видам. Таква ли е работа? Таква, Види, ти неко мака да не имаш, а? Гледам те на место да си оран за работа, да леташ де кодаш. Ти си се прекълбасил като неко врекя. Улинал! Как не съм уленен? Чувар, войник, стражар, джандар, не знам и шо съм днеса, ни чизби им, ни пушка им, каков джандар съм? Ай, да кажем, господин старшина, на мене и платата ми е маленка. Не, с тази плата аз деца не може да гледам. Аз им 15 на рагозина, деца им. Не бил с ти. Таква ли е работа, бе? Таква е. Ми шо не кажеш, бе? Слушай. Ти, ако умееш, ако се разбираш, чурбаджийки станаш и на менки даваш, а не да не ти стигат, бе. Викаш, бил тази работа. И как? Я така. Трябва да открадаш един коин на Бего Мустафа. Що да направим? Я да открадаш? Не, аз да открадам кой? Не, господин старшина, а шот, сега ще после на мен да му обест како царнчавка ли? За пес да стана му селата. Не. Йок! Сега ти кажа. Бал доста беше ябълка веки. Да можете после да ядете баница. Печица там. У селото баба, дек шо живеяле, имало един бек, ама бил много важен човек на султано. И сите му се бояле. Он имал един конь и двоица стражаре стално го чувале. Го чувале, на пасене го носиле. И дей и ноки го чувале, некой да не го откраде. Арно, ама, старешиянта, баш това му кажал да го направя настояне. Да го откраде койно. Не е убаво да се краде, не ли? Знаете, оти не е убаво да се краде, ама, видейте колко бил умен старешиянта. Он му кажал да го вземе койно, ама не на съй, на божен. Милчо, ай подмести койна. Бре, шо си паметен. А кой го върза на кол? Милчо, и аз го вързах. Ти го мута. Ти бе, много паметен. От година на година сакаш да работаш, а паята на бего всеко недел му и тераш. Не го мърдам. Добре.
Койно нема го, некой го отвързал. Шо бе го нема да не пцови сали, шо? Откраделя са го армиите. И сега, бе? Как ќе му кажем сега на Бего? Как ќе му кажем на Бего, бе? Тери го, бе! Как ќе му кажем на Бего, ле. Фатма! Ладно. Шо е, бе, купуци? Шо сте заквичели като прасина пред колен? Койно го нема. Арами го зама. Дойде Арами со саби на нас, врато ќе ни го сеча, врато. И сабите бе ја толкави. Ја. Как го нема койно, бе? Какви саби, бе? Какви арами, бе? Абе, со тие раца грацмалето ки ви ги извадам, ако не ми го наната койно. Ясно ли? Долоте са уселто и сегде да обявате оти койно го нема и да не ми се появате пред очите додек не го найдете. Айде, мъж! Зехра! Buyurun efendim. Afiyet olsun. Merhaba. Buyurun. Айде, кажи де. Бегу, има един Стоян у моята чета. Гледаче. Викът много погодувал. Може па и не е лошо да го викнаме, да каже, може пък е онай да койно. Донеси ми го одма тук. Сакам да ми гледа и на мен. Гид бе! Кажи добър ден, бе! Добър ден, Бего. Та е. Бего сака да му гледаш. Чуяло ти много си погодувал. Да. Много ме бива, Бего. Много гледам, много. И се погодвам, Бего. Бре, ем джандар, ем гледач. Да се чуде човек и да не може да се изначуде. На мен ки ми гледаш ли, бе, Стояне, Султанов джандар?
За джандар. Не съм баш джандар, бего, ама за гледане много гледам. Много гледам. И все погода, бего. Само некопат много мътно гледам. Ако турим нещо е така така да свете на очите бего, право всичко погодаме и отма го навадим койно. Дека. Айтен! Алтын! Не само ти и два алтъна. Ако ми го знаеш, койно, цел зубник злато ки ти дана. Ке го найдем, бего. Тежко ке, ама ке го найдем. Ке го найдем. Едно кумчета. Копук. Шо правят? Абе, палю иде до момичката да аз закачваш, нем бе синче, нем бе баба така, няма да ви дам баница да ядете. Айде, уше малко стъпецик си изпече. Сега дек застанавам с приказката. Разправал му са Стоян на Бего. Бего викал, за малко ако не бех уидел да го докарам койно, откарали бе го преко границата. Арно, шо ме викнаате на време, та и койно да го докарам. И взима си Стоян пушката, нарамува ga, взима си с двете раци торбата с злато и оде. Дадел му и на старешината дел и уидел си, ама и за него оставил гания. И ми ка поделиле злато, ка са разчуяло гласни селото, от и там има таков и таков гледач. Не отило много време и у султанията се случило нова беля. Султано си го изгубил пръстено. Ка седел дома, пръстено му паднал и некоя слугинка го открадела. Ми урфата станала. Там пръстен, по-нам пръстен, нигде пръстен. Там, навам, разчуяло се за тай новарен гледач. И уйделе, викнале го от четта на Стоян, кажале му да оде право кај султано и да му каже дека е пръстено. Sultan Bey, buyurun. Aferin. Afiyet olsun. Султан Бей, си пратил Абер да дойде. Точно. Пусти Хабер да дойдеш. На мене ми нема един пръстен. Тай пръстен ми е много важен. Ти можеш ли
А ти гледач ли си? Да, гледач съм, Султан. Тогава и да найдеш пръстен. Ке го найдем, дека и да. У женско, у машко, ке го найдем. Така ли? А. Тогава и я тама кревето. Ако трябва 5 дена ке седеш, все додека не найдеш пръстен. Ама, Шо? Султан бе, и аз така гледам, ама някак много матно гледам. Па нещо така по-шо света да турам и... Алтънче да не сакаш? А? Миса... Фатиме, донеси алтаните. Buyurun Sultan Bey. Ай, гид бе. Колко сакаш? Bir, iki. İki. Bir, iki. Айде, тамо на кревето. Ако трябва 5 дена ке лежиш, ке ядеш, ке пиеш, тук. Все додека не найдеш пръстен. И награда ке има после. Ке го найдем. До вечер ке го найдем аз. Така ли? Ай, бегай. Ако не найдеш пръстена, ки сечам главата. Така е. Стояне. Що ти гледам, кой знае? Ке откровем на цяло. Стояне, стани! Я го пръстено, Стояне. Я го. Ти да му го даваш на султана, оти аз умрех от страх. Да. Така ли? Да. Ке те спасам. Найди ми от султано Петело. Най-армия Петел. Петел? Петела ми. Добре, отма, Стояне. Деца, слугинката, фатела го най-убавил, най-големил Петел, донесела го, разенале му уста, бунале му пръстено у гуща и Петел го гълтнал на пръстено. Стоян заспал си мирно, спокойно, слугинката и она си заспала и по едно време, ка се съмнало, уидел Стоян кай султано. Стояне! Абе, чопек! Елай! Въру, султан бе. Абе, Стояне, кажа ли ти се нещо на тебе? Дека пръстена? Още с нощи ми скажа, султан бе, ама бехте си прилегнали и вик май да не въбудам. Айде бе. И дека? Султан бе, у твой най-убав Петел. Кьо заколяме и кьо вземе пръстен. Как така моя пръстен се не иде у Петела, бе, Стояне? Султан бе, така ти ка си шетал по двора. И там кай
кај увощарнико, те е паднал пръстено и питело. Шетайки, оп, му светнало нещо, помислило те чиничка и чап, го чупнал. Айде, бе! Слушай, ќе викнам слугите да донесат питело. Ќе го заколем. Арно, ако не е пръстено у петело, ти ќе оплатиш, да си знаеш. Бива. Ай, китай. Дали бива? Бива ли? Петело. Стояне, алал да те, ти стварно добър гледач си бил. Как кажа, така биде. Как така, бе, taj moj опитал да го гълте моя пръстен? Слушай, аз съм много доволен от тебе. Кажи, со шо да те наградам? Пари, жито, брашно, ориз, шо, компир? Пари. Аз не бирам. Шо ке даш това? Аз дома много зиромак човек си. Едно цела табла деца е. Кажи, колко сакаш? Колко ке даш, толкова. Аз ни терам, ни пасакам. Ти колко милуваш, колко ке даруваш, толкова. От тебе зависи. Оти аз съм много доволен от тебе. Зобник и пол злато ки ти да. Бива ли? Да не е много. Не, таман. Да. Кафенца сакаш ли сега? Кафе, може. Седи. Айше, донеси кафе. Айде. Тук настоям да го частаме до кафе. И лукумче да не забравяш. Султан, бе. Що ти кажах, аз съм... Не, аз много доволен от тебе. Браво, много ти фала, Султан, бе. Браво. С лукум. Buyurun. Teşekkür. Afiyet olsun. Haydi. Ay Стояне, напи се. Хайде. Ама... Шо? Фатиме, донеси алтаните. Sultan Bey. Teşekkür. Ay. Зобник и пол. Како кажах, така биде. Ало, Вера. Султан бей. Пий кафето, пия ли кафето? Ще малко. Айде, допий го и гитла. Вземи си лукумче, Айде. Колко трябва, пак ти викнам, айде. Стоян гледач. Айде, баницата биде. Баба Жешка. Жешка, не ти става малкичко тука? Зависка баба да умекна малкичко. А ние продължим приказна да дадех салади. Сега. Стоян отнесел го злато дома и пада модел на старешиянта. У фамилията на Стоян сите са подмияли малкичко. Та и Стоян се подярчил, пущил корем, газ пущил, на човек заличал. Ама по едно време затруднела жената на султано. Ама тогай, от това време не се знаяло какво ке е бебето. Машко ли, женско ли, се додека не се роде, тайна е. Ама султано посакал да дознае. Не за друго, от радозналост. Права рожба му бил. И посакал да го викнат на Стоян, гледачо, да му каже какво ке е детето. Султан бе, пустил си Абер да дойдам. Как ще си пустил Абер? Я така. И аз право пръстигам. Седи тук. Ай. Седи, имам една задача за теб. Кажи, Султан бе. Слушай. Слушам. Ти си много добър гледач
Сега сакам да ми кажеш какво дете носи моята жена. Машко ли е, женско ли е? Ако погодиш, 2 зобника злато ги ти да. Виса, Шо? Султан бей, знаеш не ли на мен така, ка ми иде много темно ми иде. Знам, Я така, ки ви са, туре, така нещо, да ми светна. Чекай, ай ти светна се. Чекай, оп. Отпрете машко, отзад женско. Султан бей. Отпрете машко, отзад е женско. Как така, бе, тьопек еде? Ти сакаш да ми срамуваш жени, да? Как така може? Отпред машко, отзад женско. Юк се чили от тука. Юк се. Отпред машко, отзад женско. Ама... Гледач бил стоя. А наса на море. Отпред машко, отзад женско. А сад. Сега, още е топличка, ама... Ай, баба, вземи. Вземи, синче. Ай, на баба. Айде и на тебе, синче. Шуба, баничка. Хубава ли? Да, много хубава. Баба знае да прави. Ай, на баба, деца. Деца. А отново, жената на Султано баба веќе била предраѓане. На 6-тиот ден га фаќат бојките и раѓа 2 бебина. Едно машко, едно женско. Еми са почнава султанката да го брука и да го руга на Султано. Ти, кажал, не те е срам. Не може да се стърпеш уше малко. Човек от толкова работен и погоди, ки го погодаше и това. Ажно се е кажал човеко, кажал. От тука къца машко, от тука къца женско. Сите работени го погоди и това го погоди. Жената кажала сега да го викнеш и да го наградиш. И Султано бил кефлия за 2 деца и го викнал на Стоян да го награди. Айше, донеси чай. Buyurun Sultan Bey. Teşekkür. Afiyet olsun. Buyurun. Султан бей, Şa. пишал си, бер си пишал да дойдем. Да, бе, Стояне. Пали кютекия. Не бе, Стояне, не бе, Стояне. Не? Седи. Миналата неделя те пах. Ама у мене каба. Оти? И аз съм крив. Сгреших. Стварно моята жена роди 2 близнаци. Едно машко, едно женско. За това сега, Стояне, и аз тебе ке те наградам с 2 зубника злато. Едно за машкото, едно за женско. Бе, Султан бе, не ли ти кажах? Аз не лажам, бе, Султан бе. На мене Господ ми дава пат, ми кажува, що трябва да правя. Книга. Книга ми пише книга. Браво бе на дедо Господ. Браво, алал да му е. Слушай сега. Фатиме! Ако погодиш сега, ако погодиш, шо има ураците, цела вреке злато ки ти дада. Ай да те видя. И тогава ки те признавам, оти стварно си бил гледач. Ай. Шо? Айде. Стояне.
Скака, скачка, ту скака. Браво, бе, Стояне, бе, аферин, бе! Аби погоди! Погоди, бе, скачка, бе! Скачка! Кажи тамо на стражарите да спремат една врека злато да... Две сега! Две! Не, много. Една и пол. Айде, една и пол врека. Браво, бе, Стояне. Алал, Вера, ти стварно добър гледач си бил. Да. Кажах аз. Айде, кажи с Богом, сиромащио. Айде. Айде сега. Оди да вземеш вреката. Кога и да треба, Султан бей, за тебе, само пущя бер и идам одма. Айде. Оди вземи злато и с Богом, сиромащио. С Богом. Айде. Айде. Айде, оди се. Айде. Деца, ка си взима едно шпирто, Стоян. Мале, ка букнал еден ногин, сите партали уйделе да дойдат. Када дело на старешиента, бая парички му останали. Пака си разчистила тай буклук от колибата шо горела. Ка си дигнала една убава къща толкова така, та сите деца да изобея унатре. И от кога направил новата къща, па му иделе човеци от двору и го питовали. Ти можеш ли още да гледаш, му викале? Викал, книгите ми изгорея, невестака запали колибата, уйдея книгите, бяха ми много важни, кажал. Сега, кажал, човек да погине, не можем да видам. До толкова, кажал, ме усъкати тая беля, шо ме найде. Баба, така. Толкова за днеска, баба. Толкова. Айде, друг път, как дойдете, баба друга ки ви каже. Да, толкова за Стоян.